Имало едно време млад принц, който търсил най-прекрасната и необикновена жена на света. Той чул за легенда. Принцът тръгнал на дълго пътешествие. Прекосил пустини, гори и планини, търсейки портокаловото дърво от легендите. След много трудности, той открил градина, скрита в пустинята. В центъра и дърво с 3 златни портокала. Принцът откъснал първия портокал. Когато го отворил, излязла прелесна девойка, но умряла от жажда, тъй като наоколо нямало вода. Скръбен, той отворил втория портокал. Излязла още по-прекрасна девойка. И тя угаснала от жажда. Отворил третия портокал, но вече бил готов. Подал вода на девойката и тя оживяла по-красива от всички. Принцът тръгнал към замъка си, но докато търсил дрехи за принцесата. Зла жена отвлякла и заела мястото, измамницата облякла роклите на принцесата. И се представила за нея. Принцът, заслепен от вълнението, не я разпознал веднага. Тя твърдяла, че магията е променила. Но поведението й било грубо и сърцето му усещало, че нещо не е наред. Истинската принцеса, заключена в магическа кутия от вещицата, била открита от добра слугиня. Когато я пуснали, тя разказала всичко. Принцът веднага познал очите и сърцето, измамницата била разобличена и прогонена от кралството. Красивата принцеса и принцът сключили брак и заживели щастливо. За да увековечи любовта им, принцесата засадила портокалово дърво в двора на царството.